Здравейте! Аз съм Петя и се занимавам с енергийни практики и сеанси. Също така провеждам и обучения за енергийни практики и сеанси. Едно от любимите ми неща, свързани с енергийните практики, е кундалини рейки. И ако ви кажа, че са нужни само 3 минути на ден, за да изчистите натрупания стрес, да спрете главоболието и да презаредите тялото си с чиста енергия, бихте ли ми повярвали? Без сложни ритуали, без часове в медитация и без да напускате офиса или дома си от удобството и уюта на собствения си дом. Ние живеем в свят, който изисква твърде много от нас. Хронична умора, тревожност, безсъние, те станаха нашето ново нормално. За съжаление, но истината е, че тялото ви има вградена система за самолечение. И днес ще ви разкажа как да я активирате чрез най-бързата енергийна практика на 19 век и даже и на 21 век – кундалини рейки. Повечето хора са чували за традиционното рейки. Прекрасна система. Аз работя с нея. Също е невероятна. Но тя изисква изучаването на сложни символи, сесии, траещи по около час. В днешното забързано ежедневие, кой има това време? Искате ли да ви кажа, аз когато започнах да се обучавам, за мен беше важно в момента, в който аз потърсих връзка с енергийния свят, нещо да даде бързи резултати, нещо, което да се случва хоп, сега и веднага, нещо, което да върши чудеса, нещо, което да промени изцяло моето ежедневие, да промени изцяло ситуацията, в която се намирах. И аз попаднах на кундалини рейки. И това беше вълшебство и магия, което се случи. Как работи кундалини рейки ли? Кундалини рейки съчетава две от най-мощните сили на Вселената. Първата е универсалната космическа енергия на рейки, която влиза през коронната ви чакра и балансира ума ви. Втората е вашата собствена, заложена по рождение, вътрешна сила. Това е кундалини, която спи в основата на гръбнака ви. Когато тези две сили се срещнат, те действат като мощен пречистващ филтър. Получава се експлозия от енергия. Представете си го като енергиен детокс, който буквално изгаря блокажите, старите емоционални травми, чуждото негативно влияние, което попиваме ежедневно. Даже бих казала ежесекундно попиваме негативно поле и енергия от другите. Най-хубавото в тази система е, че е напълно безопасна. В нашия сертификационен курс ние преминаваме през 3 нива на трансформация, стъпка по стъпка. Бавно, без да бързаме. Даваме време на нашето физическо тяло да настигне енергийното ни. Без кризи, без сътресения. В първо ниво отваряме след повече от едночасови медитации. Отваряме и пречистваме каналите, за да може да лекувате себе си и близките си, дори от разстояние.
Във второ ниво на кундалини рейки ние пробуждаме огъня на кундалини по плавен и безопасен начин, увеличавайки жизнената сила. А третото ниво, това е мастерското ниво. Вие получавате пълния капацитет от системата, правото да преподавате и 7 уникални настройки. Представете си как пречиствате генетичната си обремененост с ДНК кундалини рейки. Как разтваряте минали емоционални болки с кристално рейки. Или как късате вредните енергийни нишки с бивши партньори чрез настройката за минали връзки кундалини рейки. Всичко това става част от вашия личен арсенал за благополучие. Десетки, бих казала вече над 100 от нашите курсисти, хора постоянно под стрес, майки, тревожещи се за децата си, в постоянната въртележка на ежедневието, да задоволят нуждите на семействата си, терапевти, които искат да разширят практиката си с още един инструмент и да помогнат на хората още по-силно, още по-мощно, са вече част от нашия екип, хора преминали нашия курс, които вече промениха живота си. Те споделят, че сънят им се е подобрил още през първата седмица. Нивата на тревожност са спаднали, а интуицията им се е изострила драстично. Майки споделят, че децата им са вече по-спокойни. Те са по-издръжливи на стреса и напрежението в ежедневието си. Хора професионално натоварени казват, че вече не приемат така стреса, не го носят в къщи, освобождават се от него. Терапевти, работещи с други хора, успяват да им помогнат още в по-голяма дълбочина, комбинирайки техниките. Ако ти си терапевт, ако ти си козметик, ако ти си масажист, ако ти работиш с други енергийни практики, това обучение ще ти позволи да предложиш на клиентите си още по-дълбока услуга, още по-претворяваща услуга. Днес аз ви каня да спрете просто да оценявате и да започнете да процъфтявате. Записването за новия ни цялостен онлайн курс Рейки, първо, второ и трето ниво, е официално отворено. Това не е просто курс. Това не е просто инициация, хора. Ние работим на дълбоко ниво. Това е инвестиция във вашето здраве, личната ви сила и остава за цял живот. Вие ще имате един инструмент след този курс, който ще ви придружава навсякъде. Няма да имате нужда от записване на часове, няма нужда да чакате някой да благоволи, да ви одобри, да ви вземе на терапия. Вие ще носите енергията със себе си. Вие ще бъдете лечител сам на себе си. Какво включва този курс? Дистанционна енергийна настройка на 3 нива, подробно ръководство с видеолекции, достъп до видеята, до животен достъп получавате. Група затворена в Телеграм, за да комуницирате с мен и да имате комуникация помежду си всички курсисти. Сертификати и за всички, които преминат от първо до трето ниво, вие ще получите прекрасните 4 до 12 ниво подарък от мен. Местата в групата винаги са ограничени, за да мога да обърна внимание индивидуално на всеки един от вас. А ако се запишете днес, получавате бонус. И знаете ли какъв е той? Вие отваряте отново врата във вашия живот. Пожелавам ви един прекрасен ден.